И обратно в България, където доматът е вдъхновение за млади учени. От няколко години в града на Тепетата има нов, изцяло независим научно-изследователски институт, в който талантливи българи се развиват чрез наука. Една от основните цели е да правим върхова наука. Наука, с която можем да обменяме идеи и с учени от всички части на света, например. И вече имаме някои успехи. По отношение на публикационната ни активност, тя е една от най-високите в България, в нашата област, която е растителна биология. И освен това, вече започнахме да привличаме и чуждестранни учени, което означава, че сме станали малко по-видими за европейците. В Центъра по растителна системна биология и биотехнология младите учени изучават и валидират нови гени, свързани с важни за земеделието и човешкото здраве характеристики на различни зеленчукови култури. Един от проектите им е свързан с домати. Климатичните промени реално се отразяват на отглеждането на всички култури, в това число, разбира се, и домата. Тези процеси ще се задълбочават. Ние трябва да измислим начини, с които можем да изхраним нарастващата популация на Земята, защото според всички проекции и модели, с които разполагаме към момента, може би ще минем 10 милиарда души към 2050 година и ние трябва да изхраним тези 10 милиарда души, при това без да унищожаваме прекалено много допълнителни територии, които да използваме за земеделие. По отношение на доматите, разбира се, те са чувствителни към всякакви видове на неблагоприятни условия на средата. Ние в нашия проект конкретно ги изследваме за устойчивост към засушаване. Това, което ме прави най-щастлив, може би е точно факта, че в рамките на няколко години успяхме да разширим нашия екип значително и да дадем възможност на много хора, включително от България, но също така и от чужбина, да извършват научна дейност при нас, при това в много добри условия за труд. Условия за труд, които надявам се ги стимулират да работят и те ще искат да останат в Пловдив и да се развиват при нас. Заминах от България, за да уча в чужбина, като бях на 19, веднага след гимназията. И общо взето винаги съм искал да се върна в България, но преди не намирах така добра позиция или място, в което искам да се установя като учен. Но по време на докторската ми степен в Германия се свързах с колегите тук от института и реших, че това е една прекрасна възможност за мен да се пробвам да се върна в България и да се установя като учен. За момента съм много щастлив, виждам много потенциал и единственото, за което се моля, е този потенциал да се развие. Само за 2023 година екипите в института засаждат и отглеждат в полеви и оранжерийни условия над 500 линии домати от 21 държави. По характеристики, например, имаме жълти домати, които са с формата на лимон и с цвета на лимон, които са доста интересни. Имаме диви домати. Дивите домати са най-издръжливи на всичко, но за жалост не стават за ядене. Мен ме вдъхновява работния процес доста. Аз много обичам да се занимавам с наука и да се опитвам да отговарям на интересни научни въпроси. Обичам да правя експериментални дизайни. Има и още нещо, което ме вдъхновява, това са учениците. Аз си спомням за мен колко важни бяха моите ментори в университета и много обичам да работя с студенти и се надявам някой ден и аз да стана добър ментор за тях. Това е един необятен свят. Един свят, който хора, които нямат познание в сферата, не могат да си представят, а хора, които имат познание в сферата, се опитват да си представят, но може би също не е толкова успешно. Това е един прекрасен свят на молекулярни взаимодействия, на гени, на метаболити, които в крайна сметка изграждат едно живо същество по начин, по който ние въобще нямаме представа как става. И сега тепърва започваме малко по малко да добиваме някаква идея. Вълнуващо усещане. Аз съм много развълнуван от възможността наистина да яздя вълната, така да кажем, на научния прогрес и да го правя в България е страхотно.